Здравейте на всички, които гледате, аз съм The Hunter, както обещах. Първият клип ще бъде на Майнкрафт и тук с мене. Тадан! Здравко! Това е Здравко Про, аз съм The Hunter BG и ето я поредицата, която ще правиме. Майнкрафт искаш ли да я кръстиме Funny Survival? Еми, може да. Добре, Майнкрафт Funny Survival. Аз ти предлагам да ходим да оцеляваме. Тук сме си взели един стак ябълки, колкото да оцелеем, защото тук е пустиня. И да не харесват на Така, ще се върнем, ще се върна, когато намериме гора, за да не натоварвам много клипа. И какво става, пичове, в момента бия шамари на дървото. Здраво. Така, тръгна да се стъмва, ето иначе намерихме гора. Тук опираме дървото, тръгна да се стъмва и аз предлагам сега да спра клипа и като се светне, като се светне навънка, да го пусна отново. Ще се видиме след малко. И какво става, пичове, намерихме някаква къща без рез, случайно Никито я намери. Аз по Никито Здравко. Случайно Здравко я намери и ето тук. Тук има нещо, ява да потърсим. Някоя копа надолу. Това е мина. Има цял стак диаманти вътре в един. Това е мина, няма смисъл да слиза. Аз слязох вече. И в момента разглеждаме тази къща, намерихме малко глоустон, който ще ни от полза, някой си е... аз качвам писал въобще, който ще ни от полза. Какво става, Не му скачи половин час. И ето тук убихме при малко едно зомби, Здравко за малко да го убият и така. Ще се върнем след малко. Виждате, тук сме си скрили като някакви мишкари. Трябва са малко да ме оттрепат мене. Бях с този меч. Виж къде има стрела, Виж къде има стрела. Аз съм се оградил, Здравко си там, аз се крия като мишкар. Направи ме място, така. Не, И аз викам да спираш клипа и да ходим да търсим, това е тук да обера дървото, да ходим да търсим по фон и тогава да го пуснем. Олеле, то с как ми скара къла, брат? Какво става, пичове? Да обрахме дървото и... Питай! Да, добре, дървото и сега да ходим да търсим подслон. Ще вървим само в една посока, ще вървим бая време. Защото да сме... О, джунгла! Тук някой има. Да е живял да сме отдалечени бая от папална и от другите хора. Що ние сме смели, Смели сме, ама и така става. Тук рез има. Няма... рез! Тук няма рез! Нищо. Аре, няма да грифвам. Остави. Чакай. Ето тук е грифано, Кой няма грифано? Тук е грифано. Айде. Къде е сега? Забравихме крафтинг тейбъл някъде, ама нищо. Аз имам крафтинг тейбъл. Добре, постави го. Ето го. Постави го, Чакай, че заварих печката. Ти се снимаш ли още? Да. И от един скелет ми падна един лък. Виж, че нощта е 131 ти лодка. durability. Мерси. Взема. Вече е на колко durability? Вече е на 550. Майко. Газ! Чакай, не мога тръгна, забих, чупи се. Чакай, ма. Чакай, май тук не карай бързо, защото... Да ме хареса поредицата. Кажете, ако искате да игра с текстър пака ми. Всеки игра 18 часа в сървъра седмично по VIP за 36 часа. О, бърч! Намерих някаква конюшна. Конюшна ли? Да, Тук някой си е играл, тук няма излиза. Аре, ла сам. Виж ма къде съм, Не, търся остров. Оцелил? Близо беше. О,
Тун, тун, тун. А знаеш, ако няма да ходим на друг остров, аз съм смел и няма да ходя никъде. Аре, а тук не е? Равин! Еко? Ти къде си сега? Прими. Кой? Равин! Ма ти къде си? То май няма тъпа в този сервер. Има е. Ето, тъпа. Как се пишеш? Забрахте ми къпак, бе. Да, Хънтър. Мопша. Прими. Еми хора, ай ще се върнем, когато намерим дом. Да, аз май намерих. И викам да се отдалечим още бая. И какво става, хора? Намерихме място, къде да се заселиме и имаме една много интересна новина. Сега ще видите нещо. Ей натам. Ма аз го виждам отдалеч. Да, тук има едно село, не на вилиджери, на хора, ето. И те си имат рез и ние ще имаме рез. И ще имаме конкуренция, ще направим война, като се развиеме. Къде имат рез, бе? Имат пермишън. Ам тука? Портала шамла се влезе с него. Не влизай така. И така. И ще имаме някаква конкуренция. О, тука ма лава. Нарочно ще направим ей там. О, тука ма мина. Нарочно ще направим ето тука нашата къща, за да те да я видят и да разберат, че имат конкуренция и ще се излакомат да ни оградят или нещо такова. Какво пише в сървъра? Има общо игра в сървъра. 2 дена и 8 часа. И ще направим война с тези търпаци. Ще ги победиме и после Диме. сме богати. Богати. Сега какво правиш? Що изравняваш? За да си построим къщата. Не, просто усещам те как ще рекнат. Или ние как ще рекнем? Нема споко. Те са по-развити от нас, то си личи. Но в следващия епизод отиваме в мината на минус 11 и почваме. Нали? Всеки хакър ще бъде наказан с бан. Не, с кик ще бъде. И да знаете, че аз имам сървър. И той е админ. Да, здрав, има сървър и както видяхте в моето интро, И в моето. аз ви казах, че просто по-натам ще съобща за сървъра. Какво направи, бе? Изравни го и така. Остава тъмно. Мисля, че ще стане хубаво. Сега в момента, сега първо ще бъдем с някаква мизерна къща, то винаги е така в началото. Но после просто те трябва да запарят, аз ви казвам. Те там имат такъв енчант. Да, ние сме в Байан Flower Forest. И да. Аз викам тук да спирам клипа, защото тук няма да е интересно сега как набият зомбитата. И бягаме. И да го... Да, и да го пуснем като... Добре, пичове, докато ще изравняваме тук полето. И ще започнем къщата и тогава ще пайча. Какво става, пичове, както вижте сме започвали да строиме шибаната къщичка. Все още сме в началото. Сега ще бъде някаква мизерна, ама по-натам ще апгрейдваме. GG къща. Това така не имам изкефи. Трябва да търсим, да ходя търся черно дърво. Аз ще ходя да ти чули? Да, ама дай такова черно. Трябва да е. И извиня за прекъсването, ама на здравко нещо му стана на нета и ще продължа епизода сам. Сега събирам малко дърво.
събера с ръка. Айде да е. Супер, така. Фреса сме си. Така ще направим. И са. Така, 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 така. И не се получи това, където исках, ама по-натам ще го оправя. Тук са, мисля, какво видях? Писна ми на, да не кажа кое. Тук са как го направя, като нямам такова. По-натам ще го оправя. Значи тук са вратата ни ще ходи на там. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Че тук ще ни вратата. Да, е така. Супер. И сега тук е така става. 1, 2, 3. Къде ми изчезва всичкото дърво, бе? Толкова много дърво имах. Леле. Така, така. Така, така. Тук след това го махаме. Аз знам, братле. Правя това, което мога. Тук отдолу мисля да е пълнен. Е така. Защото няма смисъл. Така. И тук загоре, ей така ще го направим, цак, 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 и ското. Еми хора, ей, за сега и това направих. Отдалече, далече изглежда яко, че се вика, ама като го направим, аз имам предчувствие, че ще стане яко това нещо, това мое изобретение. Сега ще ходим да вземем пясък. Пясък, защото ни трябва, за да направим тук нещата. Няма ли никакъв каблстоун? 101 айрон ще направя лопата. Аз имам каблстоун. Аз сега ще направя лопата 101 айрон. Поне да ни бъде полезен. Оп. И ето, направихме айрон лопата, защото сме много богати. Тръгва да се стънва, което е лошо, не е много добре.
Как спи? Чай, аз си пусна и моя клип. А чай, ти сега снимаш ли още? Снимам, в момента снимам, да. В тази къща ще е баси занимавката. Никога не съм играл толкова много Майнкрафт. Кой вика никога не съм играл толкова много Майнкрафт? Не, то или ще крашне, или ще му се ебе майката, толкова ли не. Не, майката дева, не! Снимаш ли сега? Мангал, да. Майката, мангалата. Ти ли бе мангал? Аре бе, написа хоме от кога хоме. То сървър лаги. Не лаги толкова много. Пак му забинете. Вижте ли за какво говоря? Ей, това е. С това е играл толкова много време, че до сега съм Не! И че до сега съм свършил 40-50 пъти. Защото аз го чаках. Така, продължаваме без него, въобще не ми занимава повече, писна ми на една работа. Що скапан World, бе? Само зомбита всекъде. Поглед, сега ако не умра Тена. Скапана, знам, че можеш да влезеш. Слагаме го това. Ще се върна, когато се спитаме хора. Само погледнете какво става тук отпред. Само гледайте. Гледайте, влакче. Вижте само какво става тук отпред. Това е пасишита. Играл от 1 час заради здравко, защото чакам. Там се пече. Погледайте само поста. Поглед. Не! Бате! Сърцата ми! Вижте, просто малки зомбите навлязоха и ме пребиха. Тук почти съм слушал стеклото и ще се върна, когато този се разкара напак. Умирайте, гадини скапани, умирайте! Този звук най-го обичам. Гадините умират. Аз оставам жив. Те умират. Умряха ли? Умряха! Оп. Аз пече от 1 час. Сега тук само отгоре го... Видяхте ли това, което аз... Вижте му! Пенис! То гей ли? Дърво. Оп. Оп. Оп.
Чека. Какво? Къде си? Какво? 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 Имам един диамант. То ли гейми го да? Аре по-бързо, преживай. И така, хора, това е нашата незавършена къща, но понеже вече доста време се занимавам и стъклата не ми стигнах. В следващия епизод ще продължим нашето оцеляване, аз ще доправя къщата, ще ви я покажа. Ако ви е харесал клипа и искате да продължавам да правя тази поредица, ако искате да правя тази поредица, цъкнете бутона за лайк. Ако искате да продължавам да правя клипове и да ме следите по-хубаво, цъкнете subscribe бутона. Това беше от мене, това бях аз, The Hunter. Това беше от мене. Чао и до скоро! Да, рекламите. Да.